Така, дай надолу. Цъкай... Да, още надолу. Ще започнем с Fight or Flight. 1% найф, защото имаме пари, може да си го позволим. Дай надолу. Come up. 3 фейзъпа. Служи е така да има. 3 фейзъпа. Айде 4. Айде 4, добре, айде. Дай надолу. Дай още надолу. Още надолу. Са, сложи Musical Chairs. Дай надолу. Още надолу. Shadow Case. 64. Дай надолу. Дай надолу. Дай надолу. Extra Terrace Shell. Дай надолу. Те не са... Цъкни... Operation Riptide Case. Тоест... Кой? Той е, да. Той е. Да. Ти ми каза това. Не знам кой си решиш. Да, ще добавя. Добре, правим ли го така? Да, прави го. Цъкам го, кучора. Давай. Къде рекордваш? Рекордвам, давай. Цъкай колботс, давай, момче. Знам. Чузи се. Утре това ще трябва да го покажем на Калин. Това няма как да не го покажем на Калин, брат. Колко е крейзи? Много е крейзи. Не, нищо, то кейс е слаб, брат. Този кейс е слаб. Значи, Калине, ако гледаш това, не знам дали ми се чува микрофона. Ако гледаш това... Не, брат, аре, стига, бе, Джо! Значи, не знам дали ако гледаш това, Джо беше на 45 цента. Беше на 45 цента почна. От един кейс, който продадох от инвентарито. Да. Добре, Кристала, да. Добре, тук ето фейза пък. Калина, това е нашия кейс, брат. Това е нашия кейс, който никога не ни предава. Както виждаш, наистина не ни предава. Сега давай айтема за 90 джема. Давай айтема за 90 джема. Давай го. Нищо пак. Това е за 14 джема. Нищо. Дай тука. Нищо. Има още един. Има още два. Аз сложих 4 нарочно. Разбира се, не се очудвам. Ай. За малко. Какво бе? Какво се обърка, брат? Ама мене е малко с... Това не струва много пари. Малко ти е какво? Малко ми забива все едно екрана, Калина, ще прощаваш. И на мене. Джо! 3 от 4 кейса му дадоха клаш спин, брат. Нищо, пак е нещо, брат. Това вече не го знам това кейс какъв е. Има ли клаш спинове, няма ли клаш спинове? Какво има? Добре. Вързахме. Shadow кейс. Какъв е този кейс? Един господ знае. За малко клас спин пак даде. Защо това е 3? Пак за 4. 64. Този пак кейс какъв е? За малко. То гаден бизон там какво го дава? Екстра терешаус там. Бля. Джо, цъкни да видя какво има на кейса. Моля да цъкни, защото това може да стане опасно. Цъкни го на кейса. Цъкнал съм го. Какво стана? Джо, даде ти айтема за 74 джема! Тук какво даде? Кажи ми. Мале, не знам да би. Добре. Даде му клаш спин, май. Сготвени сме. Сготвени. Хайде, имаме много голям шанс. Има огромен шанс. Джо, брат. Джо.